О! Я чакайте, колко пари печелят BG ютуберите? О, това трябва да го гледаме чат. Това е клипа на Емил Еди кой си. Чакайте, сега ще видим колко пари печелим. Ако е казал, че някой прави повече пари от YouTube от мене, ще се сърда. 13 минути. Ще ви разкажа колко пари изкарват българските ютубери. Днес. Ох, мама! Само от YouTube канала, ами от YouTube реклами, от бизнесите, които имат. Охо, охо, тук става сериозна работа, чат. Книги, дрехи, по друго имат, бе? Мърдженци, пърдженци. Ако Емо Каменов каже, че правя под 300 на година, ще се сърда. Знам, там всеки неща, кое какво предлага, но да отбележа нещо много важно, приятели, всичко е под формата на шега, на забава, няма ми се сърдите копелета. Дай... А как ще сърдим, баткове? Това е бахти контента и за нас. Не дей така, не дей така. Ето и вашите предположения в коментарите, според вас кой какви кинти изкарва. Приятели, преди да започнем само, като си говорим за пари, даваме 1000 лева! За един от вас, като направим 100 000 последователа. Ус мафия. Лева си 1000 лева, натри това си едно убаво ядени, да почербите едно убаво. Това е половин дискотека. По невеста, после мой да поразчеластрите на кревато. Така че, або... Поразчеластрите на кревато. Ей, северо-западния. Планирайте се за канала от много места. Чувам, че много псувам, много нареждам. Така трябва, така трябва, батко. Така е правилно. Знам, че това ви аресва. Ама тази година съм си казал, че малко ще намалиме псу. Не. Забранявам изрично. Яни, после ще покажем колко пари правим от YouTube. Псовнята. Всеки път, когато се изпуснем с псовня по повод майки, бащи, роднини, сестри и тем подобни, ще направим един хубав балет Лебедово езеро. Да ми дойде малко акъла, за да видите какво представлява да мъката май. Започваме с мене си. Да не кажа другите нещо, че само пътей ги обсъждам, а мене си не съм сатурал тука. Ще се тура и я. Нашия канал с пингвините е стартирал от 12 април. Имаме 0 лева. След това идва май месец 13 лева, 148 лева, 118 лева. Така да не изреждаме по месеци, казвам ви цялата сума от април до 31 декември 7740 40 лева и. Паралия! 23 стотинки. Това, което сме изкарали ние с пингвините. Според статистиката в YouTube на 1000 гледания. Толко правим на месец. Печел ето тази сума, 2 лева и 37 стотинки. Това за мене си. За другите, тъй като са по-големи ютубери от мене, с много повече последователи, повече гледаемост, ще ги сметаме по 5 лева на 1000 гледания при тях. 5 лева на 1000 гледания. Ама не, Емо, бъркаш. Сега ще ти обясня, що бъркаш. Клашър. Чай да вие дали са 5 лева на 1000 гледания. Само набързо. RPM-а се определя не от това колко последователи имаш, а от това колко са дълги клиповете ти. 6.28. Сайсите, Клашър, турам ти го очилата. Така ето ги, от 1 юни до това. А, 2.62. 2.62. Окей, добре. 2.62. Сложил съм го от 1 юни. Той за последните 30 дни има 6 748 000 гледания. Делено на 1000 се получава. Бая гледания. А колко се получава, сметаме? Я не мога сметам. 6000 по 5, 6 по 5, колко са бе? Чекай, 6 по 5. Мани, я да не съм изостанал. Сега ще кажа 30 000. Да не знам къде ми е елката, бе. Ей, пингвине, 2 лева да го пущате. 6 000 по 5 лева са 30 бундарки. Така ли излиза за един месец? Излиза, ма не са толкова, гарантирам. Ебре, ебига. Гледай как го света. Пушикурец. И сега го умножаваме по 12 месеца от годината. 360 бона! Не излиза така. Ебре! Удри, уйно, двете цеви! Какво си направил ти, малкин ти изкарваш? Браво на те! А книгите? Една книга колко пари струва, бе? Така, значи 25 лева е една книга, он взима 10 лева на книга. Предполагам, минимум. Другото е за... Там някъде. Издатели и тем подобни. 10 лева. Колко книги е продал? Има ли 20 000 книги да продал? Не ми се вярва. 20 000 книги. 20 000 книги. 200 бона ли бе? Така ли излаза? Да бе, така излаза. Добре, да извинявам се, ще танцувам. Танцува, ева! И 200, 560 000 лева. Мъца! Сериозно ли изглеждат като човек? 1 575 000 гледания. Делено на 1570. 1500 по 5. Не мога да го сметна. Значи 7500 мръци фръци изкарва 7500 на месец. По 12 на 90 000 лева. Ебете уста. Значи пингвини, ние работиме грешно с вас. Грешно с нас. А него. Ама топа има 368 000 последователа. А добре, само да ви питам, я тогава запомня тук тази класация, да се излагам тук. Добре, мъци фръци, жив и здрав да си, какво прави? Той има ли фанелки, манелки, книги? Какви книги пише мъци фръци, бе? Тига сега. Значи трябва, сериозно, тогава ще правим и ние книги. Значи мъци фръци... Книги. Си, щом прави книга, ми ще направим живота на Емо Каменов в цветни картинки и тук там е писане. Илюстрирано от Mid Journey. Детска книжка. Oh, that is a great book.
Това аманиционно човече не знам какво, пингвин, помогни ми. Преслав артрита. Гледай го какъв е, бе, как ще ме дисреспектнеш така, емо. Има и искам да ти кажа, че майката на моята дъщеря от Северозападна България няма да се дисреспектваме с тебе, да не стане страшно. А тела. Абе, то не се напиша. Що пише ти ора на английски? А ти не напишете на български, бе, да му се не видел. Пишете на български фенове. А те от 3? Добре. А трита има 225k сабскрайбъри и гледания на канала има 2 865 000. Делено на 1000, 2800. Него ще го сметнем по 3 лева, оти не го знам, то артрит. Какъв, аз знам, че артрит е за... Гледай го как ме сметна по 3 лева. Голяма, не знаех, че има YouTube канал. Еба си мамата, еба си мамата. По 3 лева. 2800 по 3, да бе, 8400 лева. То верно може да си излекува артрита, така, така, така. По 12, 100 бона. Абе, какво прави толкова много пари, бе, да го... Инвестираме в дълг, инвестираме в дълг. Преди руне пазара, защото като руне пазара ще ни се не види и ще ни се не верва. То ти каза, че е 2008. Да си арчим забият. Има ли панелки, гащи, боксерки, сутиени, прашки, книги, писалки, чаши? Не знам за какво ми говориш. Twitch, не знам какво е Twitch. Twitch. Гледай как не ме сметна. Чат, сега ще експозна, значи за Q3 и Q4 сме направили... Една секунда. Q3 и Q4, значи от 1 юли до края на годината за 22-а година сме направили 31700 лева. Като това са ни евриджите на месеците. Декември 8,5 след данък. 8,5 след данък. Това само единия канал. И е без Twitch. И е без Twitch. Си знаем. Да си знаем. Да се знае. И също така, имайте предвид, не флексвам, но това е факт. Нашият CPM е по-висок. Заради това, че клиповете са дълги. Имайте го предвид. Имайте го предвид. Много се определя колко пари изкарваш от YouTube на количеството реклами, които се пускат. И съответно, като имаш по-дълъг клип, има повече реклама в него.